Вие гледате предаването Кухнята на новините на Пловдивска телевизия Тракия. Най-интересното предстои. Понеделник е 16.30 часа, минава, започва живото издание на предаването Кухнята на новините от студиото на Пловдивска обществена телевизия. Начало не само на предаването, но и на така наречената страстна седмица. Страстна, защото черковно-славянският език учи, че думата страсти всъщност означава страдания. Страданията за футболен клуб Левски започнаха още в понеделник, в петък, извинявайте, тогава, когато стана ясно, че старши треньорът на сините Станимир Стоилов е готов и е решен да подаде оставка. На следващия ден, на Лазаров ден, отново обърнете внимание, доста така симптоматична дата. Още от сутрешната тонизираща тренировка на Левски, та чак до футболната среща на синият отбор вечерта от 20 часа с Локомотив София, дербито с другия софийски отбор, софийските железничари. Феновете се опитаха по всевъзможни начини, скандирайки името на Мари, търсейки частни разговори с него, да се опитат да го разубедят да остане на кормилото на синият отбор. Мари Стоилов обаче беше непреклонен. След срещата той даде една обстойна, продължителна пресконференция, на която обясни своите мотиви за напускането на синият отбор. Вероятно си задавате вече въпроса, защо говорим за Левски и за Мари Стоилов в предаването Кухнята на новините по Пловдивска обществена телевизия, след като това предаване се е утвърдило като предаване основно за пловдивския футбол. Защото пресконференцията на Мари Стоилов така постави редица въпроси и така от репликите на Мари Стоилов се прокрадна една много сериозна тема. Темата за корпоративното ръководене на българския футбол. Една тема, която винаги е актуална и през годините много често е така била обект на внимание от различни медии по различни поводи. И тъй като корпоративният футбол касае и пловдивските отбори, Ботев и Локомотив, решихме днес да посветим това издание на предаването точно на тази щекотлива тема за корпоративните намеси в българския футбол. Защото не е тайна, че българският футбол на никъде не върви и вероятно една от причините за този невървеж се явява точно този тип ръководство на футболните ни неща. За онези от вас, които се дразнят от такива чуждици като корпорация, корпоративен, да кажа, че всъщност става дума за чисто българската дума сдружение, дали ще бъде там с стопанска или с нестопанска цел, няма значение. Тоест, ръководенето на футбола от странични сдружения, които най-често се явяват и основни спонсори на съответния футболен клуб, а това важи не само за футболните клубове. С други думи, да го кажем още по-просто, това е онази доболка позната на българския запалянко, на българския фен, система, която наричаме бащица. Тоест някой идва отвън с някакви свежи пари, поема ръководство на спортния отбор, футболен, волейболен, какъвто и ще да е. И оттам нататък започват вече едни общо взето повтарящи се събития, които накрая не завършват, при всички случаи не завършват добре. Може би единственото голямо изключение в тази схема, корпоративна схема, се явява отборът на Лудогорец, който вече в продължение на повече от десетилетие много
умело е управляван от двамата братия Кирил и Георги Домовчиеви. И всички знаем какви успехи на национално и на международно ниво постигна този отбор. И добре, че наистина е той, за да ни отсрами пред европейските централи и въобще да ни отсрами в Европа. И сега корпоративният футбол дойде като, или по-точно корпоративното ръководене на българския футбол, дойде като естествена реакция от факта, че някъде след, много скоро след промените, които настъпиха в България, след 1989 година, беше променена структурата на футболните отбори и повечето от тях станаха акционерни дружества. Сами разбирате, че футболните клубове нямат никакъв друг капитал, освен своите футболисти и евентуално бази. Така че това обстоятелство наложи навлизането в футбола ни на редица бизнесмени, които по една или друга причина имаха в началото особено много големи апетити към футболните отбори. Някои от тях използваха появата си на футболната територия с вероятно идеята да си направят реклама на себе си, на собствения бизнес. Други се опитаха да направят, да припечелят някой друг лев. Трети пък от чисто така фенски пристрастия поеха ръководство на един или друг отбор. Всички знаем какво се случваше с, какво се случи с повечето от тях през тези години. Но се върнем сега на конкретиката, която Мари Стоилов онзи ден на пресконференцията си представи. Той заяви като едно от двете условия, които е поставил и които не са били изпълнени, заяви, че всъщност е недоволен от това, че в управителния съвет на футболния клуб, който се състои от трима членове, двама от тях са от ръководството на спонсора, който в момента спонсорира футболният клуб. Няма да му казвам името, но той е известен на всички вас. И само един е представител на футболния клуб. Това е пазителя на акциите, мажоритарният собственик. Там са много сложни схемите в Левски. Наско Сираков. Мари Стоилов настояваше това съотношение да се промени, да бъде две в едно в полза на футболния клуб. Виждам обаче, че темата ви заинтригува. Имаме зрител. Здравейте! Вие сте наживо с предаването Кухнята на новините. Господин Пербазов, добър ден! Добър ден! Стелинга винаги е номер едно. Благодаря ви. Искам да въпитам за секунди. Нека да се върнем в Пловдив. Да. Господин Миленчев на игрище Спартак много хубави неща е замислил. Виждал съм проекта за стадиона. Дали, дано, дай Боже, да има възможност да го направи, нали? Защото все пак е много добро като изпълнение. А не знам ви, нали сте виждали това нещо? Да. Този стадион като проект. Дай Боже, да има парички човека, възможност, нали? Да се радваме всички. Добре. Не само Ботев да има сами. Разбира се. Благодаря ви. Благодаря за включването. Ще отговоря на въпроса ви, който така или иначе е свързан с темата. Да, господин Динко Миленчев, всички знаем, от името на Спартак Пловдив преди време спечели концесията за строителството на стадион Спартак, който е много близо тук до нашата телевизия, оттатък гарата на буливард Македония. Един спортен комплекс, от който Пловдив има нужда. Бързам да кажа, че това е доста по-различен стадион от тези, които с които ще разполагат, дай Боже, след кратък период от време и Ботев Пловдив, и Локомотив Пловдив. Стадион Тодор Диев е едно малко истинско спортно бижу, ако мога така да се изразя. Той ще бъде с капацитет между 6 и 8 хиляди души, с две прекрасни трибуни, с търговски помещения, с осветление, с цялостна смяна на терена. Преди време тази концесия, както казах, беше спечелена от господин Миленчев заедно с футболен клуб Спартак.
Започна се работа по концесията. Впоследствие обаче господин Миленчев пожела да бъде развалена тази концесия, защото всички знаем какво се случи. Войната в Украйна, промениха се нещата, пораснаха цените. Оказва се, че тези суми, които са предвидени за строителството на стадион Спартак, няма да бъдат актуални и това принуди господин Миленчев да откаже концесията. Сега, това обстоятелство породи така доста брожение сред феновете на Спартак. Някои бяха недоволни. Лично мое мнение обаче, с което не ангажирам никого, е, че той постъпи много почтено, много честно по отношение на футболния клуб, на неговите привърженици. Заяви, че всъщност при такива цени нещата трябва да се преосмислят. И ето, че сега, понеже нашия зрител пита, искам да отговоря каква е така кулуарната информация, тя все още не е официална. В община Пловдив се подготвя концесия, нова концесия за стадион Спартак, вече която е съобразена с новите цени. Аз много често ходя там на стадион Спартак и от разговори с хора, които треньорски състав и така нататък, имам информация, не знам доколко обаче тя е официална, че господин Миленчев вече, така се каже, преизчислил онова, което ще бъде необходимо и Спартак Пловдив и фирмата на господин Миленчев ще кандидатстват за новата концесия, така че да бъде продължено строителството на този прекрасен стадион, за който казвам, че Пловдив има нужда от него. Но се върнем на корпоративния футбол. Странно е наистина как един треньор, пък бил той от ранга на Станимир Стоилов, доказал се не само в България, но и в чужбина. Странно е, че един треньор поставя изисквания какъв точно да бъде управителния съвет, колко члена да са от ръководство на футболния клуб, колко члена да са от спонсора. Такава ситуация в чужбина трудно би могла да се случи. Да, вярвам е, че Мари Стоилов е човека, който обедини феновете на Левски, който с появата си в футболния клуб стана причина за една синя еуфория. Всички видяхме през миналата година синият отбор спечели купата. През тази година, въпреки някои не до там добри спортно-технически резултати, отборът играе наистина много добре и е в играта, така да се каже, за квотите за Европа. Далече от шампионската титла, далече от сребърните и бронзовите медали, но пък има всички шансове да се класира за Европа, което при положение, че Левски в последните 7-8 години беше наистина страдаше и от към резултати, и от към игра, и от към финанси, наистина този сезон би могъл да бъде успешен. Но, пак казвам, господин Стоилов изрази публично недоволство, че всъщност нещата в клуба се управляват от все повече от сдружението, от фирмата, корпорацията, която в момента е спонсор на Левски. Той даде за пример и уволнението на спортно-техническия директор Иво Ивков, синът на синята легенда Кирил Ивков. Да, това са наистина фактите, но пък аз така знам, че мнозина от вас биха могли и сега да звъннат и да кажат, че който плаща, той поръчва музиката. Друг е въпросът, че футболният ни шампионат, изобщо футболът не само в България, но навсякъде по света не е някаква кръчма или някаква чалготека, където да си платиш и да поръчаш музиката. Лошото при нас в България е това, че хората, които си дават наистина пари за футбола, като че ли нямат доверие на футболните личности, на легендите в един футболен клуб, на специалистите, чисто футболните специалисти в един клуб и предпочитат да заложат на свои хора. И тази схема, ако мога така да се изразя, не винаги носи успех, даже в повечето случаи води до провал. Аз сега, понеже и зрителят каза да се върнем на темата за пловдивския футбол,
Ще дам пример с Ботев, защото там нещата са наистина много по-така отчетливо ясни, отколкото да речем на Лута. Макар, че и там могат да се дадат подобни примери. В Ботев, например, с идването на Антон Зингаревич, нещата наистина много бързо се промениха от гледна точка на ръководене на клуба. Всички ключови, не казвам почти, а направо всички ключови постове в клуба бяха назначени фигури, познати и така, хора, на които самият Антон Зингаревич има доверие. Така в Ботев се озоваха изведнъж 4-5 директори с всевъзможни дипломи, всевъзможни сертификати и работата се очакваше да потръгне, да, не, но не се получи така. Даже нещо повече. Ето само преди 2 седмици, и това е още един повод да подхванем тази тема за корпоративния футбол, само преди 2 седмици от Ботев бяха уволнени 2 от тези директори. Единият е директорът, който трябваше да менеджира, така да се каже, новият стадион, Алексей Жукович. Този човек очевидно няма да има такава възможност, тъй като новият стадион все още не е влязъл в експлоатация. Бързам, между другото, да кажа, че точно днес той получи акт 15, който е много сериозна стъпка към предпоследна стъпка към вкарването в експлоатация на това ново спортно съоръжение за Пловдив и за цяла България, защото прокрадват се така мнение, че стадион на Христо Ботев ще бъде новият дом на националния отбор, поне докато се построи нов, по-добър, по-голям и по-красив стадион от Христо Ботев. Здравейте, вие сте на телефона. Кажете. Господин Трепазов, втори път и последен се обаждам. Кажете. Знаете много добре Локомотив, когато стана шампион. Да. Как стояха нещата. Така че повече какво да говорим. Цифрата е цялата работа и спонсора. Така е. Благодаря ви, благодаря ви. Да, но наистина Локомотив имаше тогава големия шанс 2004 година с един много мощен спонсор, който, за съжаление, вече е покойник, но човека вложи не само средства, вложи много воля, много амбиция, много желание и много любов. Затова и днес, до ден днешен, черно-белите фенове си спомнят с огромна благодарност за този човек. Както, разбира се, пък и жълто-черните фенове си спомнят, сега вече ще му кажа името, тъй като той не е покойник, за Цветан Василев. Честно казано, понеже заговорихме за стадион Христо Ботев и споменах за акт 15, днес нямаше да го има този акт 15 и нямаше да има тази изцяло нов, този изцяло нов спортен стадион, т.е. цял комплекс, ако не беше Цветан Василев. Тоест, корпоративното ръководство си има и своите положителни страни. Тогава Цветан Василев, разполагайки с мощни финансови потоци, той реши да направи от Ботев Пловдив един съвременен европейски отбор и тръгна с материалната база. Да, ще ви дам думата, само секунда. Добре, нека да не ви карам да чакате. Здравейте! Добър ден, Петър Вечев на телефона. Здравейте! Много се радвам, че темата се наблегна за стадион Христо Ботев. Поведе Ботев и за колежа. И ето скоро дадаха пак 6 милиона за козирката. Това са много пари, но аз мога да кажа, че и с един хубав стадион, по-малко от милиард, както го мечтаем да стане, не може да стане. Но те ги дава само така, както Бойко ги дава, като дойде и изпърти 10-15 милиона, за да се привлече аудиторията на... Разбирам, Ботев. Да. И друго, аз хубав стадион, ние да нямаме единствено в Пловдив. На вас вие си много запознат, вие си спортен журналист. Ами да помисли малко за това, не съм първият, който казва нито последния. Просто аз съм на 72 години, т.е. вие с един съм израснал. Как стадион на 9 септември или се Пловдив, как се казва, не се да прави нещо за него. Той е най-те софиани завинаха, че не може да има по-хубав стадион и в момента няма по-хубав стадион, с който е Пловдивския. На времето се правеше една зала, както сега Мола до Лайпциг,
Тая същата зала сега е във Варна, двореца на спорта. Значи ние какво си харесва, какво си направим от завис, просто не завиждат. Ето сега, честета на Марица на жените, честета им. Ето казахме, че и с тяхни проблеми пак са някакви шампиони. Ами ние сме спортен град. Няма кой да наби много спортови, по-много. Макар че с мъка се пробиваме с малко пари, с добри треньори, ние вървим напред. На вас приятен ден и всичко. Благодаря ви, благодаря ви, че се включихте. Разбирам болката ви. Между другото, ще ви изненадам с едно съобщение за 9-кратните шампиони на България. Момичетата, жълто-сините, момичета на Пловдив от волейболен клуб Марица. Но това ще го направя в края на днешното издание на предаването. Име нов зрител, здравейте. Темата очевидно е много така щекотлива. Здравейте. Ало? Нещо се разпадна връзката ни. Зрителят, ако пожелае, може да се обади втори път. Искам да кажа, че корпоративният футбол си има и своите предимства. Ето Цветан Василев с мощните финанси зад гърба си, с волята, която имаше. Той тръгна, събори го този стадион, тръгна го да го строи и всички знаем след какви кански премежди преминаха феновете на Ботев и община Пловдив, за да се стигне до това положение, което е сегашното. Здравейте! Очевидно нещо има някакъв проблем. Така че има и своите положителни страни този начин на ръководене на отборите в България, но пък и много са минусите. Отново ще опитаме да направим връзка. Здравейте! Господин Первазов! Здравейте! Искам да ви кажа, че благодарение на Иван Панев, Бог да го прости, ние имаме това уникално бижу. Спортен комплекс 9 септември, стадиона, плюс всичките тези съоръжения. Защото той два пъти ходиш до София и само с един глас той спечели да направят този нов гребен канал. В сегашен вариант, който е. Благодарение на господин Иван Панев. Хората много неща не знаят. Така е. Благодаря ви за включването. Наистина, господин Иван Панев също покойник, светла му памет. Наистина има много големи заслуги за футбола и въобще за град Пловдив, знаете, може би, или пък тези, които са по-младите зрители, не знаят, той беше дълго време и първи секретар на партията в град Пловдив, така че разполагаше човека и с така, възможности наистина да оказва влияние върху спорта и не само в Пловдив. Понеже вече за втори път се намесва темата за стадион Пловдив, само да кажа, че този стадион, уважаеми зрители, не е отписан, той не е зачертан. Стадион Пловдив има много интересни перспективи за своето бъдеще. Така, например, една от тези възможности е той да се превърне в най-модерния и единствен, обърнете внимание по рода си, лекоатлетически стадион в България. Знаете, пловдивските дружества са дали не един и двама прославени лекоатлети, шампиони и така нататък, да не изборяваме сега имена, за да не обидим някого, но стадион Пловдив наистина би могъл да се развие в тази посока, като запази, разбира се, и терена си, на който могат да играят деца, юноши, а защо не и някои от другите пловдивски отбори тогава, когато има такава възможност. Много важно обаче е да бъде направено едно цялостно проучване на стадион на Пловдив, да се види какво може и какво не може, да се направи един добър проект, защото не е тайна, че целият първи етаж на стадиона е върху насипна конструкция, особено от към южната страна има големи пропадания и всичко това очевидно се нуждае от така, реновиране. Да не говорим пък за съблекалните, които наистина се нуждаят от тотална смяна, промяна, препроектиране и така нататък. Връщам се отново обаче към темата. Благодаря ви за активното участие за този момент.
Връщам се към темата, за да кажа, че ето преди два месеца в Ботев се появиха двама, т.е. преди две седмици, извинявайте, в Ботев бяха уволнени двама от тези директори. Герман Читаков, така наречен изпълнителен директор, който очевидно има така вина за всичко това, което се случи с Ботев в Европа, заедно, разбира се, с небезизвестния Валентич, с треньорите, които бяха след това. Както казах, вече беше уволнен и Алексей Жукович, но тази новина в кавички за уволнението на двамата директори е всъщност все още някаква такава в сферата на догадките, на кулоарните информации, защото никъде в футболен клуб Ботев не са обявили официално, че двамата са уволнени. В същото това време обаче много добре се вижда, че те липсват. Ето това е корпоративното ръководене. Тогава, когато някой стои най-отгоре и когато той е човека, който храни, така да се каже, клуба финансово, той може да си позволява и такива неща да действа на тъмно, а това не е добре за никого. Така че в Ботев ние в момента не знаем има ли ги, няма ли ги тези хора. Друг пример пак с Ботев. Есента беше назначен спортен директор, много популярна личност, Дино Диамантопулос, грък, който е вземал тази длъжност в гръцките реномирани отбори Панатинайкос и АЕК. Феновете посрещнаха тази новина с така голяма надежда, само че след месец отново този човек напусна, беше сменен, не е ясно по какви причини, дали въобще е идвал в Ботев, дали въобще е назначаван. Това са наистина тъмните страни на корпоративното ръководство на футбола. Неща, които се отразяват на цялостната атмосфера и на работата в един клуб. Оказва се, че много често се залага на наши хора, на познати, на близки. В същото това време се подценяват доказани местни специалисти, доказани местни кадри и така всъщност се губи връзката. Идеята е, може би, най-добрият вариант е тези хора, които ръководят и които наливат пари в футболните клубове, да се синхронизират, да внимават, да помислят за така, своя чисто личностен избор, какви личности, какви специалисти им трябват и да не подценяват в никакъв случай местните кадри по место. Ало, здравейте, извинявайте, че ви накарах да чакате. Ало. Здравейте. Господин Павлов, здравейте. Вие сте по-млад човек и така ще си позволя да ви допълня. Иван Панев беше кмет на София, господин Павлов. Не знам дали си спомняте. Не, това... Аз съм влюзвал при него за подпис за едни работи и го знам много добре. Признавам се, че... Иван Панев беше кмет на София. Признавам се, че това ми обягва от... Извинявайте. Благодаря ви за добавката. Много точно и много навреме, но отново казвам светла памет на този бивш пловдивски ръководител. Корпоративното ръководене на футболната игра естествено опира и до манипулации. А тези манипулации много често се осъществяват на територията на журналистиката, на територията на различни предавания. Ало, здравейте! Извинявайте, пак съм аз. Здравейте, този път не сте единствено. Пропускам, така че любимо предаване си ми, така че... Благодаря. Ме извини, че винаги се обаждам, но забелязваше нещо, което аз от доста години го наблюдавам вече тук в българския футбол. И когато наближава края на първенството, започват да стават едни мъгли. И тия мъгли са точно в този аспект. Нали? Към ръководство, към футболисти, към треньори, смени, най-различни, нали? Такава пълна мъгла става, че няма как да се ориентираме било за детски, било за Ботев, а така са 16 отбора. И вижте какво става са по-задните. И в момента, аз така поне което виждам, аз и в началото на първенството ти се обадих и ти казах, че това първенство е наредено от
първия миг. Така че да не се очудваме, но това под благото така въздействие на най-различни фактори в нашето първенство, всичко се опира отново до намесата на най-важната част в футбола. Парите. Така е. И те идват отгоре. Спонсори, от тук, от там. А най-важното е, където се въртат многото пари, там са игрите на щастието. Благодаря, благодаря. По повод това, което каза преждеговорившия зрител, ще кажа, че бях се така басирал с приятели как всъщност ще бъдат разпределени четирите полуфиналисти за Купата на България. Казах, че едната двойка ще бъде непременно Лудогорец и Черно море и точно така се случи. А другата двойка – софийските отбори. Сега схванах отново така бас и държа това мнение и съм убеден, че така ще се случи. Смятам, че отборът на ЦСКА 1948 не знам как, по какви пътища, може би това, което каза нашия зрител или във връзка с тези корпоративни така идеи във футбола, но този отбор аз го виждам като финалист. Нищо против играта, наистина много качествено играят, имат много качествени футболисти, но пък някакси тези слухове, тези клюки, странно защо се оправдават, а това вече кара зрителя да бъде на щрек. Имаме нов зрител днес, просто здравейте. Ало, здравейте. Нека да върнем камерата, господин Первазов. Минал 40 години, най-малкото. Така е. Колко предприятия имаше в град Пловдив? Аз ги знам много добре. Те всички бяха спонсори на всички пловдивски отбори, най-вече по футбол. От големите до юношите. Наливаха много пари, имаха пари. Тези сега, които се правят на интересни собственици, той днеска ще даде малко парички, утре няма, както господин Крушарски до някъде даваше на Локомотив, сега вече е изпаднал в безтегловност. И както преди руският евреен беше на Ботев. Така че ето всичко е цифровия играч в момента това е. Но понеже те са на секундата, днеска има, дава, утре няма и футболистите какво правят? Това викат, това е спонсора, и аз айде всеки си хваща нещата и отива в София, в Левски, в ЦСКА, това или на Запад, това е цялата истина. Няма какво се заблуждаваме. Благодаря ви. Бях си наистина много така уместен, много на място се обадихте. Огромна разлика има между онези бизнесмени или тогава ръководители на предприятия, които някога в по-близкото минало подпомагаха спорта и тези сегашните. Това, което казахте вие, наистина е вярно. Даже знам от така приятели, че футболистите на всички пловдивски отбори бяха зачислени на щати, се водиха като работници в едни или други предприятия. Така, например, Марица в стъкларския завод, Ботев Пловдив, всички много добре знаем, в КЦМ и така нататък. Нека да не ги изброяваме. Само, че онези бизнесмени като чели даваха, но се вслушваха в футболните хора в съответния клуб, съобразяваха се с техните решения и в резултат на това виждаме докъде стигна Спартак, шампионска титла, докъде стигна Ботев, шампионска титла и още редица много-много сериозни успехи. Докато пак казвам, в повечето случаи тези днешните спонсори, които наливат пари, те искат на мига да си върнат парите. Някои от тях са от чуждестранен произход, както е в случая в Ботев. И това води до редица негативни така последици. Една от лошите страни на корпоративното ръководене на футбола това са сериозните опити за манипулация чрез, съжаление, то няма и как да бъде иначе, чрез преста. Тия дни, например, във вестник Капитал излезе една определено много интересна в кавички статия. Статията касаеше найема, който трябва да плащат Ботев и Локомотив Пловдив за новите стадиони. Всички знаем, че за Ботев е някъде около 5500 месечно, за Локомотив е
малко по-малко, някъде около 4700-800 лева на месец, тъй като площите са различни. Статията определено манипулираше, смея да твърдя, читателите, защото твърдеше, че това са найми, с които общината ще си върне тези пари, вложени в двата футболни стадиона, едва ли не през следващия век. Което обаче не е точно така. Даже там се казваше в статията, че двата футболни отбора не са дали нищо, не са си мръднали пръста. И това не е вярно. Защото ето, примерно, аз казах, Цветан Василев е човека, който тръгна да строи стадион Христо Ботев, построи една трибуна на Грубо, построи до кота 0 централната трибуна, другите две трибуни бяха малко над кота 0. Това не е никак малко, това са някъде между 15 и 20 милиона. Тези пари, обаче, обърнете внимание, тези от вас, които са страстни запалянковци, фенове, те знаят, тези пари бяха записани като заеми на Ботев от КТБ, фалиралата КТБ, и футболният клуб дължеше тези пари. И всички знаем как, с какви усилия, чрез цесии, чрез събиране на суми, дарителски акции и така нататък, както се случи нещо подобно и в Ленски, и в ЦСКА, тези заеми бяха, така да се каже, изчистени. Така че не е вярно това, че футболните отбори нищо не са дали. Освен това, допуска се една много фундаментална грешка в тази статия. Това са временни найми, защото община Пловдив в лицето на кмета Здравко Димитров категорично ясно заяви, а то няма и как да бъде иначе. Тези нови спортни съоръжения общината не може да ги поддържа. Те са много скъпи. Те трябва да бъдат отдадени на концесии. Вече там концесионера има своите задължения. Когато тези стадиони бъдат след година, може би за Ботев, за Локомотив може би малко по-късно, тъй като той се движи със строителство малко назад във времето, но когато бъдат готови тези стадиони, те ще бъдат отдадени на концесия. И тогава концесионната такса няма нищо общо с тези месечни найми, които сега временно се отпускат, които трябва да плащат феновете на, т.е. футболните клубове Ботев и Локомотив. Освен това, премълчава се и нещо друго. Съгласно закона за така, територията и строителството, тези нови съоръжения вече се водят сгради. Обърнете внимание, уважаеми зрители. Защото на старите стадиони футболните клубове продаваха билети, тези билети се оставаха за тях. С някакви много малки, минимални отчисления. Тъй като това не бяха спортни, не бяха сгради, това бяха насипи, върху които имаш там поставени дървени пейки в повечето случаи. Сега обаче вече не е така и общината е в абсолютното си право да събира вече една по-голяма сума като отчисление от сумите, които двата футболни клуба ще калкулират като продажба от билети. Така че това също се премълчава в тази, честно казвам, манипулативна статия във вестник Капитал. Може би ще попитате, добре, защо една толкова уважавана медия, защо служи с такива не до там изчистени информации. Ами много просто, нашият зрител, и не само един, двама, трима вече от тези от вас, които се обадихте, казаха, че тук става дума за интереси. Знаем се, в нашата мила родина всичко е централизирано, но благодарение на Цветан Василев и на този пробив трябваше да се строи този стадион и стана така, че стадион Христо Ботев изпревари всички останали стадиони. И сега, естествено, завистта, чисто по-български, е голяма и така се появяват всъщност тези такъв тип четива. Да не говорим за другия факт, че медийната група, която така обслужва вестник Капитал, гравитира около едни кръгове политически, а пък футболните отбори на Ботев, на Локомотив гравитират около други политически кръгове, както каза и нашия зрител Дея. Всичко е политика, всичко е много пари. Така че и по тази линия естествено се получават подобни интересни, отново казвам в кавички, четива. Уважаеми зрители, обещах ви една новина. През тази седмица ще имаме още едно предаване на живо и то много така приятно предаване, защото в студиото ще ни гостуват старши треньорът на волейболен клуб Марица Жени, както и капитанката на същият отбор Ива Монова.
Знаете, вчера, преди по-малко 24 часа, те станаха за девети пореден път шампиони на България в женската волейболна лига. Нещо като волейболният женски Лудогорец на България. Тези хора заслужават поздравления. Те ще дойдат тук при нас в студиото, ще донесат купата, ще си поговорим с тях. Още повече, че Ива Монова ще се раздели с фанелката, ще окачи фанелката, така да се каже, на стената, но пък тя има други планове, които ще я задържат отново в орбитата около волейбола и волейболната топка. Затова отново, пак казвам, бъдете на штрек, очаквайте ни в сряда от 13.00 часа тук, от студиото на Пловдивска обществена телевизия, предаването Кухнята на новините. Ще си говорим за волейбол с новите стари волейболни шампиони на България. Благодаря ви много, бяхте много активни, очевидно темата ви е допадна, за което много се радвам и още веднъж ви благодаря. Това беше всичко от мен, Сашо Първазов, за днес, за днешното предаване. Ще се видим, както вече разбрахте, в сряда, на живо, от тук, от студиото на Пловдивска обществена телевизия. Вие гледате предаването Кухнята на новините на Пловдивска телевизия Тракия. Най-интересното предстои.